пралене. Здравейте, пиленца! Добре дошли отново в моят YouTube канал. Днес ще ви покажа моите топ 10 козметични продукта под 10 лева. Но преди това, ако желаете, може да се абонирате за моят канал. Така помагате на мен и моят канал да се развие. Също може да ме последвате и в социалните мрежи, Instagram, TikTok. Линк към тях долу в описанието. И нека да започваме сега с моите топ 10 под 10 лева. Първо ще започна с едно от най-любимите ми червени червила, понеже аз съм голям фен на червено червило и обичам да си слагам това червило от H&M. Супер пигментирано и красиво стои. Понеже аз съм много бяла и някакси ми изпъкват устните с това червило и е уникално. За жените, които експериментират и обичат червени червила, със сигурност ще ви хареса. Толкова пигментиран, толкова дълготрай. На намаление от, мисля, че 5,99, но редовната му цена е около 10 лева. Вижте колко красив сега. Искам да ви слочна малко, да видите за какво става въпрос. Вижте. Уникален е. Наистина за дамите, които харесват червено червило като мен, това е много добро попадение. Както ви казах, взех си го на намаление от 5,99, но цената му е около 10 лева редовната. Номерът му, сега ще ви приближа да го видите. Не знам дали го виждате, някъде тук ще остава по-подробна информация за него, но със сигурност този ми е топа на топа. Следващото нещо, което ще ви покажа, е пак от H&M. И наистина, да ви кажа честно, много съм доволна от тяхните козметични продукти. Правят много качествени неща на достъпни цени. И второто нещо, което са тези моливи на H&M. Използвам ги като очна линия, също за смесване, за опушен грим също е много добър. Този е в кафяво с някакви златни частици, то вижте го. А този си е черен. Ето този си е черен такъв. И го ползвам както за очна линия, така и за опушване на някакъв по-опушен грим. И са много пак дълготрайни. Добре стоят, не се размазват и харесват ми. Така. Само че не виждам номер. Ще ги потърся и пак ще ви оставя като цена, но мисля, че пак ги взех от намаленията. По принцип обичам да пазарувам в H&M козметика, когато има намаления, защото малко по-завишени цени правят, особено при козметиката. Но когато има намаление в козметиката, наистина са реални цените и много добри. Така, третото нещо, което ще ви покажа, е тази очна линия на Essence. В момента съм с нея и не съм я сменила сигурно 5-6 години. Само не я ползвам. Много е дълготрайна, много пигментирана, много лесно се работи с нея. Ето вижте какъв е писеца. И наистина прави една хубава черна линия. Ще ви сложа да видите как е. Ето вижте, хубаво е, пигментирано и много бързо засъхва. Това е хубавото при нея, че много бързо засъхва. Ето вижте. Не чак толкова бързо, но по принцип бързо засъхва. Сега, ето вижте, сега ако го направя след около 10 секунди изсъхва. Ето сега, ето това не се размазва. Много е удобна и, както ви казах, дълготрайна е и не я заменям за нищо. Пробвала съм какви ли не очни линии, и по-скъпи, и по-евтини. Не, тая очна линия не я заменям за нищо. Ако си търсите очна линия, проверете тази и пробвайте тази. Със сигурност ще ви допадне. Цената е пак много евтина, около 5 лева мисля, че беше. И е топ продукт. Четвъртия продукт, който ще ви покажа, е пак за устни. Имам някаква мания да си купувам само продукти за устни, моливи, червила, гланцове. Не знам, като някаква мания, всяка седмица си купувам някакво ново червило. Пишете в коментарите дали и вие сте така. Или пък какво най-обичате да си купувате от козметиката. При мен със сигурност е продукти за устни.
Това е този молив от Golden Rose. Може би е познат на всички. Този молив със сигурност ми е един от най-любимите. Много е дълготраен и много хубав цвят. Даже не съм си го наострила. Със сигурност, ако не сте го пробвали, този молив за устни е много добър. И цената му е без коментар. С 2-3 лева получавате, вижте колко хубав пигментиран цвят. И да ви кажа честно, дълготраен е. Да, сега не е толкова дълготраен, например, като червеното червило на H&M. Така, петият продукт, който ще ви покажа, е моят фаворит за крем за ръце на Yves Rocher. Много хора не го харесват, но точно този с ванилия е страшно добър. Цената му е около 5 лева, мисля, че. Но аромата е уникален, даже малко ще си сложа. Добре ми хидратира ръцете, доволна съм и имам много дълготраен мирис. Все едно сте сложили парфюм, толкова хубаво мирише и толкова най-хидратиращите, обаче става, ако ръцете не ви се нуждаят от много хидратация, със сигурност ще ви допадне и мирисът е просто върха. Много обичам продукти с мирис на ванилия, кокос, нещо такова е. Със сигурност ще ви допадне, ако сте фен на такъв тип мирис. Уникален е. Не знам. Много ми харесва този мирис. Сега, следващото кажа е традиционен български продукт. Навсякъде сме известни с него и наистина има магични свойства. Това е розовата вода. Използвам я като термална вода или за хидратация на кожата на лицето. След къпане или когато ми е много суха кожата, впръсквам леко и с масажни движения хидратирам така кожата си, когато се нуждае доста, защото не знам от продуктите ли, които използвам, нещо започва много да ми изсъхва кожата на лицето и със сигурност розовата вода ми помогна. Също използвам я и за косата. Някой път си впръсквам розова вода, след като съм изкъпала косата ми на мокра коса и наистина предава блясък, както за косата, така и за лицето. Със сигурност този продукт отдавна го ползвам, някъде от 2-3 години и съм много доволна. Това е хубавото, че е български продукт, много добър и качествен. Ако имате много суха кожа или желаете лека хидратация, или искате някаква натурална термална вода да си вземете, със сигурност казвам ви, че на мен аз съм доволна от този продукт. Ако искате, може да го пробвате. Взех travel размер. Мисля, че от Поморио го взех. Същото нещо е моят любимец в шампуаните. Не за първи път го казвам. Това е шампуан здраве с хума. Пак един много хубав български продукт. Казвам ви честно, аз толкова добър шампуан не съм ползвала никога. Не съм откривала никога. Какви ли не съм ползвала? Даже сега в момента ги ритувам този. Един на OGX с арганово олио, което е 3 пъти по-скъп от този шампуан. И да ви кажа честно, здраве си остава моят фаворит. Няма по-добър шампуан за мен и за моята коса, който съм пробвала и толкова много да ми харесва, особено този с хума. От цялата серия съм пробвала на здраве, но този с усата ми изглежда най-добре с него. Със сигурност сте чували преди за този шампуан. Ако се чудите дали да го вземете или не, пробвайте го. Цената му е много достъпна. Тази опаковка я взех за 2,99. Това е малък размер, има и много по-големи опаковки. Със сигурност, както има хубав мирис, така и добре почиства скалпа, премахва пърхота. Този тоник за почистване на грим около очите е наистина много добър продукт. Много бързо и лесно си почиствам грима с него. Искате тоник само за премахване на околоочен грим.
Между другото, премахвам и гланс с него и пак съм доволна, не ми изсушава нещо устните и такива неща. Както ви казах, 100%, 95% е органичен продукта на Биотен. Харесва ми, пак спада от топ of the top продуктите, който ще ви покажа, е любимият ми хайлайтър. Ето този на Ел Верде. Много е ефтин и за цената е страшна оферта. Много е пигментиран. Сега ще ви сочна, да видите, не знам дали се вижда, обаче е много красив цвят. В момента съм с него някъде и тук, обаче не знам дали добре се вижда на камерата. Аз съм страшно доволна от този хайлайтър. Взела пак на намаление някъде около 4 лева. Цената му не е повече от 10 лева. Пак ще проверя някъде да ви покажа, но със сигурност това ми е един от най-любимите бюджетни хайлайтъри. Много нежен и красив цвят. Последният продукт, който ще ви покажа, е този Roll On от Dove. Използвам го вече около 5-6 години и съм много доволна от него. Не ми зачервява кожата под мишниците или пък да ми се образуват някакви пъпки от него. Но е един много добър бюджетен продукт, много е дълготраен, запазва си аромата през целия ден. И хора, ето че свърши моята топ класация на продукти под 10 лева. Ако видеото ви е било интересно, може да ме подкрепите с палец нагоре и да се абонирате за моят канал тук, да гледате другите ми видеа тук. И ще се видим отново и до нови срещи и ви благодаря, че гледахте!